Това не можеха да ни го вземат. Сочността на прасковата, на ябълката, на черешата ни. Месец тия български домат. С тях след падането на комунизма и отворените граници, най-накрая щяхме да превземем света. Онова съдържание, което се намира в западните фирми, концерни, напълно нас не удовлетворява. Нямаше кой да ни спре. Или може би имаше. Български ябълки? Не. Пътуваха 2000 км от Италия. Български праскови? Не. Гърците печеляха. Краставиците не идваха от 3000 км, щото сме некадърни сами да си ги произведем. Лукът ни беше австрийски. За картофите не разчитахме на плодородната българска почва, а на египетската пустиня да не ги създаде и докара. И тогава се запитах, какво ли си казваха те, вече влизащи в пенсия, когато виждаха опустошението след труда им. Ние сме на загуба от самото производство. Как стигнахме до тук? От една страна за пръв път щеше да говори може би най-едрият земевладелец у нас. Върху 100 му хиляди декара негова собственост. Буквално можеше държава да създадеш. А от друга, жената, която отказва да купува от магазина и сама в градинката произвежда всичко, което слага в устата на семейството си. Така че двете планети да се сблъскат. И в сблъсъкът да разберем какво по дяволите става.